Здравейте, хора, се казвам нещо на корейски, после се го сменим на български. Трябва едно нещо да кажа. 오시시오브 꽃이 피었습니다. 피었습니다. 코코아 꽃이 피었습니다. Какаовите цветове цъфтят. Куклави се цветове заспят. 인형이 자고 있어요. Бункера. 벙커. Ало, ало, слънчице. 안녕 안녕 햇살. Лятото горещо много е добре. 여름은 더워요. 정말 좋아요. Лятото е горещо много е добре, слънце весело, песен, скара, бира, плаш, море. Значит, как беше хора, май беше лятото горещо, много е добре. Слънце весело пече. 여름은 더워요. 정말 좋아요. 햇살, 재미, 노래, 그릴, 맥주, 해변, 바다. Попо, покали ми какво се карат, идвам да закрия мръсни гащи, задминавам млада магия. Окей, Димана няма да излезе, защото вие не излезе. Да. Няма да разкажи играта, няма никой да... Аз ще. Какво ще? Телевизор. Сгрешила си, моето момиче, цял ден сте на басейна, малко почивка. Малко почивка, защото трябва да се задържите здрави за насилно рождение. 나 너무 흥분돼. 쟤네 왜 사... Сменяме. 꽃이 피었습니다. Цветята са разцъфнали. 코코아 꽃이 피었습니다. Какаовите цветове цъфтят. Чао, хора.